Добре дошли в как да оцеляваме в Майнкрафт. Това ще бъде първият епизод. Айде, това е моят приятел Казана. Здрасти. И ние сега ще оцеляваме в Майнкрафт. В тази много груба пустиня. Айде, Казан, води на към пътя, докато аз говоря. Сега, аз ще обясня какво ще правим в този епизод. Ще си построим къща в тази пустиня и ще обясняваме как да оцеляваме. В момент само да се напиша и ти да пиши Казан, след хламе. Ако отиде някъде и не можем да се върнем, поне да не е защитен, да има някакъв начин. Сега ние идваме от там. Там има едно селце, което е изоставено и няма какво да правим там. И има една джунгла, където ще се налага да ходим често за дърва. И къде това е. Сега, момент само да го видим, много даем. Сега е скелет. Имаш ли кактус? Да. Метни ме. Бързо. Един ли сега? Сега остави го да излезе. Бягай. Това ще бъде един начин как да се оправите с зомбита, когато нямате оръжие. Там едно зомби ме видя и реши да дойде. Дай още как. Нещата ще умра. Той аз ще умра. Аз ще умра. Не дей. Я науча. Няма шанс. Има шанс, няма. Ади, дай, почти го бихме. Умря. Отивам си сама живот. Стой къде. Ти написа ли след коме? Умрях. Я. Да се върнем където бяхме. Сега, виждам, че може на вас да ни би много интересно, но и сега ще почнем. Май трябваше да почна да го снимам, когато беше ден. Казан, написа ли си след коме? Да. Да. Айде да отидем за дърва. Тя са го. Тя са го. Нали ще трябва дърва за съндък и работна маса? Сега, някои от вас може да не знаят как да правят някои неща и тук ще може да се научите. Ако искате да влезете в този сървър да играете, ще има долу в описанията, ще напиша адреса на сървъра. Между другото, той е Казана, а пък аз съм Металер. Биго. Убил. Да ви кажа, може да се телепортирате, като напиши, например, ТПА и името на човека, който иска да се телепортирате и той ако иска да... И аз скоро ще умра. Бате лагна. Не лагва. Карай ги до кактуса. О, не. О, свършита. Бързо да насъберем дърва, че няма... Бягай за тебе, крипър! Где? Ево. Вземам кокос, какао. Направо вземай цялото дърво. Какао съм дърво.
Да. Сега да съберем дърва. И какви са дебели дървета. Опа. Падна ми. Ясно снах някой път си не трябваше. Ще дойдеш малко да помогнеш. Зомби ма гони. Ударяй го тук. Не, остави го до мене. Остави го на мене, остави го на мене. Ила. Ила тук. Пая. Ила просто до мене. Ила де. Де си? Тук. Той няма да свърши добре. Идваме. Бягай. Ила да сам. Окей. Едното зомби умря. И паяка ще умре скоро. Той много умерек ли е да му уби? Умря. Не да го карам това. Я да съберем си. Събрали дърва? Но. Добре, ще трябва да се видна. Или пък не. Събирай още. Пипа. Пазима. А не е много приятно. Кажи, ако идва нещо. Да събирам там. Да, събирай. Аз се кача на върха на той голямо дърво. Ила. Или чакай, ти ще се телепортираш до мен. Тя ще го телепортирам до мен. Да. Ти ми прати стана. Почвай. Я направи. Тя ще направи инструмент. Аз имам 200 лева. Не иди да копаеш под мене. Ти май ще правиш каквото си искаш, нали? Директно. И го дай надолу. Ето го онова селце, за което ви говорих. Много е хубавичко, искани са да живеем и там да си правим епизодите, ама иначе няма да е оцеляване. Но вие, ако искате, може да напишете в коментарите дали искате в нашото място там в пустинята да си правим или да дойдем в той селце. Там. Ние там си имаме запаси от дърва и инструменти. Ако искате, може да ги използваме или да си събираме ние сами нещата. Според мен мисля, че ще трябва да си ги събираме. Ти да го правим на празник. Да.
В някои други сървъри има такъв плагин, дето като удариш основата на дървото и то всичко пада. Дърво? Да. И тук има една ябълка. Айде, затръваме. Къде отиде? А? Не са. Айде. Чакай. Кажете ни, ако искате да използваме телепорта или пеша да ходим. Всичко може да се обясни в коментарите. Сега се прибираме. А и вие може да гласувате по какъв начин да играем. Вие може да изберете като по-така брутален. Не точно както звучи брутален, свързан с зомбитата. По-предпазливо, по-безразсъдно, като например да ги нападаме и така. Като... как да го обясня? Все едно да ги нападаме без да има значение ще живеем ли или ще умрем, или да внимаваме какво ще стане. Вие избирате какво да правим. Ай, вие може да гласувате за какво да строим. Или за какво да се прави в следващия ни епизод. Сега трябва да... А? Кръстимаш. Май нямам. Сега да си направим дъски. И създък. Ти направи съндък. Но и аз направих. Пак ще ми прави. Сега ние ще си защитим съндъците, за да не могат други хора да ни го вземат от нещата. Ключите какво ще бъде? А? Ключите от какво ще бъде? Кое? Ключите от какво ще бъде? Мисля от пясъка или от дърво. И вие можете да ставате съндъците, като напишете приватте. И първото име да бъде, отдолу да пишете първото име, което е вашето, и нататъка на хората, които искате да могат да отварят съндъка. Така. Чия? И то се закача. И тук да го напиша. В случая кажи ще има. И да. Така да се каже. Така. Тя съм ли шекаш? Ти как решиш? Тя Аз ще създам... Аз ще построя инструменти. Къде ще поправя брадвите, като ги съединя. Защо ги взех всичките тия неща, не знам. Взех всичките дърва. Защо ги взех, не знам. Нема. Не имам пред в инвентара си. Знам, че ще ни трябва. И най-вече мечове. И къде казана ще работи в мината. Само да кажа, казан скоро трябва да отиде за камъни. Ила да вземеш лопати. Ти вземаш. И трябва да отидем за храна. И тук в този сървър има място, където от спална може да се телепортираме в една стая, където има много животни и може да се събира храна безплатно. Кажете дали искате ние да ходим оттам да се събираме или да ходим да ловуваме. Това ще зависи от вас. Сега, да почваме да събираме. Ясно.
мина ли правиш? Да. Малко да ти помогна. Супер. Чакай. Това няма да слушам. Чакай малко, стой там. Имаш ли кирка? Иди да го копаеш нататък. Що? Ще текне водата. О, да. Но тук има нещо. Пясъчно купче. На другия съдък има нещо. Давай. Какво? Копай На къде? надолу. Настрой. Никъде си тежко прави. Къде има някаква гора. Ще отида да разгледам какво има. Малко да смея, че намеря храна. Ето ми камъните. Добре. Набирай ги. Тук де има и сняг. Растика трябва ли ни? Не. Добре. Къде май няма да има животни. Хубава рекичка. Добре? Хубава рекичка. Хубава гора. Има откъде да вземем дървета. Има една пещера. Огромна. Да, не знам мога ли да го наричам пещера ми. Ти можеш да стане като каньон. Да го се нарича. Това. Тук мога да видя гъби, желязо, въглища. Намери челяв. Супер. Няма къде да търся. И няма храна. Колко време ми остава? От някакъв ми ще почне да се стъмнява. Трябва да побърквам. Намерих прасе. Имаш ли въглища? Не. Не парчета. О, пушенци. И нищо не дава, само ниво. А на мен ми трябва сега. После мога да се опитомим едно. Още едно тук. Нищо виждам тук. Я още едно прасе. 9 парчета живеят. Там какво има? Намерих тикви. Прасета. Банцурата е това. Това почти. Тиквите не се намират лесно. Това ще ми е първото видео. Тъй, че не съм много подготвен. И... Три прасе и нищо не дай. Дай. Почнаха да се създават зомбита. Трябва да побързам. И прасето ми избяга. И да го да взема бързо. Ако нямате въглища, може да се създадете като... Как се създаха въглища? Ами, освен ако не ги копаеш от земята, можеш да разтопиш и такива стъбла дърво. Да ги сложите на печката. Не съм сигурен, ама те май сами се създадаха. Или трябва да се използват дъски. Но мисля, че просто и така трябва да се сложат. Както са така направо в печката. Те отдолу се слагат дъски. Отдолу слагате дъски
да. го да съвети дърво. Да, точно така. Пробва ли го сега? Да. Добре. Имаш ли въглища? Направи ли? Ако искате, мога да сменя текстур пака или да си сложа а, или ако искате, мога да си променя просто скиновете на мобовете, да ги сменя на зомбитата, на животните. Просто кажете ако искате или ако искате да си го ставя така, на дефалт. И аз пък къде съм? Аз пък какво съм? Десетина. Далеч. Сега не виждам зомбита. Меча ми и до половината щупен. Има едно прасе и има един ендерман. По-добре да съм махнал от тук. Вече се прибирам. Дай сега толкова храна не стига. Айде, по пътя сигурно ще има още животни. Опа, зомбита, скелети. Слушам. Опа. Бялото отзади пак ще действа. А? Та бялото отзади. Да. На едно сърце съм. Едно зомби идва. Къде са? Аз не са. Убил. Не вземам минилата. Нямаха бе храната. Тук сега малко рискувам. Няма да рискувам. Крава. Всяко крави. Тази кожа. Тя най-аз не получих. Де. Да се прибирам ли? Меча ми се щупи. Да, прибирам се. Като например в така ситуацията кажете да се прибирам ли пеша и да рискувам или да се телепортира на по-сигурно. Вие кажете на коментарите. Така отглеждам навсякъде. Не знаех къде мога да се спавам. Казане, ти какво правиш ли? Въглища. Друго. И пати последно. Учебник. Квай? Да. Същата е кога ще я правим. О, да, това събира пясък. Съм събира. Къде ни пише мястото? Има нападение. А? Има нападение. Виждам. Тук светил място. Идвам. Носиш ли храна? Нося храна. Днес мога. Гледай го. Билта. Едно кокълче.
кажи за какво ти са спокъл. Те спокали. И използваме или за бяла боя, или просто за да ни порасне той, което посеем. Казана е по фермерството. И на мен ми лакна. И почти не умрях. Това е кмълтай на полицията. За научно това. Това не трябва да идвам така. Трябва да почнем да правим къщата. Сега събра. Пак ще повторя... викаме. Пак ще повторя, вие казвате какво ще строиме. Каква ще ни е къщата. Каква искате по-точно да бъде. Като палатка, от земята. Или някоя огромна къща. Вие решавате. И ако на нас не допадне, ще го направим. Вече имаме вълна за едно легло. И с това ще ни завърши първия епизод. На следващия епизод ще почнем да събираме материали за къща и може би ще я построим. И довиждане за следващия епизод. Виждане.